Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате на Instagram Hello Neighbor и продължаваме с най-отвратителната мини-игра за всички времена, тая с даскалото. Дето един мазен учител скита постоянно из стаята, а през това време има други гадни ученици, които не ме пускат да мина. Ето ги! Моля ти се, искам да успея, искам! Пусти ме поне този шибан път да стигна до така мечтания шкаф. О! О! Йес! Сега! Моля ти се! Пусти ме да стигна и до края! Игра ще обичам вечно, обещавам ти! 3, 2, 1. Моля, не ме разстигай! Чайте за всеки случай! О! О! Ще успея ли? Знаете ли колко много време ми отне? Искам да успея. О! Виждам края! Няма кой да ме настигне! Не мога да повярвам! Йес! Разкарай се! Какво сега ще дойш при мен, а? Или? Отнеми цели 8 минути, за да битна шибаната игра. В момента мога да махна този стол и да щупа главата на съседа с него. Така, сега трябва тая мини игра, май или не знам точно дали от тая или другата, или в момента като ги минах и двете, трябва да получа супер сила или поне нещо подобно, за да щупи ето това там прозорец. Ага, получих трънки. Добре. Само не знам това как ще стане. Защото трябва, ей, той там прозорец. Да го щупя. А как ще го щупя? Как да фак ще го щупя? Там е последният манекен. Добре. Интересно. Защо? Леле, къде отиде, бе? Ами ако пром с книга може да се получи, бе. Я? Не? Добре, някакви... настройки имам ли? Shift, Control. Трола с кое беше? С десния бутон, да. Еми, правилно не? С десен бутон. Е? Еба си фела! Ами ако задържа спейса... защото... затова ли се мъчих аз 20 години, бе? За да накрая получа един... ужас, добре. Сега как си взема манекена, не знам. Той е там. Седи самотно. И чака някой да го вземе. Аз съм пълен простак, честно. Добре, сега поне имам тук заден ход. Оле-ле! Айде! А! Това ми седна върху лицето! Ема си изурна! Внимавай къде сядаш другия път, ей! Да не седеш на нещо друго. Добре. Нищо не съм казал. Айде, пътувай! Та-тям! Сега ще ти чупя прозорец, защото много слушаш. Ето така. Айде. Айде, ще изпрай камерите. Айде. И сега ще взема и последния манекен. Ще разгадая загадката и... опа, не си ме видял. Къде си, брат? Туп. Ами няма те сега, няма те чакам. Тук казах някаква дума между не мога и не мога. И тая кова пак ще ме прецака. О! Не! Абе, нещо от тая игра се побърка. Аз хвърлям на там, то къде го праща? Айде, влакче, минай. Минай, брато. Идвам за теб. Идвам за теб, за да ме откараш. Само че, къде ще ме караш? Като аз не знам как да стигна до там. Реално ето тук.
Добре, аз как мога да си отключа оня? Как ще се кача там, не знам. Господи, дай ми сила да се кача там. Добре, защо няма тук прозорец? Та фак, защо трябва да е толкова трудно всичко? Защо трябва да е толкова трудно и невъзможно? Защо трябва се аз? Така, качихме се. Тудут! Айде нагоре! Бабум. Така. И сега. Добре, че си нося грамофончето, за да пусна една ужасна песен. Бък. Орнот. Стой. Тук са. Така. Ох, тук сега най-вероятно ще се хлъзна. Ей, аз не си взех нищо, бе. Ей, ти е баш ли ме, брат? Лек съм си, да, супер. Имам лек. Хюстън, имаме сериозен проблем. Хлъзгам ли си тук? Не. О-оу. Ето го. Ами, единият вариант е да падна и не знам дали ще оживея обаче. Йес! Йес! О! Уууу! Е, аз като не го направя, кой ще го направи? Не! Не! Не се скри! Това е новият супер павър, който си изключих и трябва да се възползвам максимално от него. Газ, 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 газ. Не, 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 не. Това е много, много лошо. Give me five. Oh yeah. Оцелахме. Ние сме герой. Малко се шашнах, ама видяхте, успях да го направя. Сега е време да вземем последният манекен, да отключим оная стая. По-скоро да си взема пушката, след което да отключим оная стая и да финализираме играта следващия път. Така. Бая се забавих, но има толкова много нови неща. Че... Ей, искам да си изтръгна всеки един косъм от тая празна глава, дето имам. Чакай, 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 чакай! Хайло! Абе, нема да се бавах, бе, брат! Той е повзе, наистина, че ме видя! Хей, чета... Дай, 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 дай! Хайде, де, хайде, де, нагоре, де! Стой, не ме виждаш! Чакай, че застарах на много тъпо място. Кво са, да не е дошъл тук? Я, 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 чупк. Тит-тит-тит-тит-тит. Няма аз къв съм слаб. Анимейшън е толкова готин, че няма накъде. О, чайте, чайте, ще си изпусна рейшчето, стойте. Ще изпусна бързият влак. Чайте, сега трябва да не го гледам така под кълъч, защото... А! Добре. Справихме се. НЕ! КАКВО МЕ ИЗХВЪРЛИ?! Искам да се наръгам. Дайте ми нож, моля ви се. Ако някой не ми даде, ако някой не ми даде нож, аз сам си взема. И тогава става опасно. Стой, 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 стой. О, моля се, не ме блъскай каквото и да беше. А така, остави ме. Искам да живея. Йес! Йес! Ами сега... Така, понеже трябва да си пусна това от по-далеч. Ето тук скочих. Не, топък е чак тук тя прозорца. Замина. Трябваше да скоча от другата страна. Чай са, къде е? Ето го.
Е, няма, няма спор, но съм прост. Няма спор в това. Забравих кой прозорец съм счупил. Тъй са. Моля ти се. Моля ти се, живот. Чакайте. Ще се кача даже и от върховната кула да скоча оттам, поне да се знае, че ще скоча както си трябва. Така. Алелуя! Ей, сега не трябва да има грешка. Уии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 иii Не! Къде отидох, за Бога? Не! Какво направих с играта? Не! Нещо си там. Разшая ложка или пошка. Да ти шибам живота. Не! Пичове! Някой да ме убие просто. Къде съм? Никой. Сгази ме! Сгази ме! Сгази ме, поне да се знае. Това ме прати на майна си райна. В смисъл. Защо? О, аз не мога повече. Не мога. По-добре да ме обладае Луцифер и Буда. Е, сега какво няма, ме пуска натам ли? Сега пък не ме пуска... Отивам да плача. Отивам да плача. Надолу. Няма аз наистина се насълзих. Няма си ужаса. Еми хора, играта не ме обича. Напускам я, съжалявам съседе. Ама аз хващам пътя към... Калифорния бич и... Да, ще се видим други ден. Та пичове, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, мога да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и боричи гляхте. Бай бай!